Добър ден и добре дошли в поредния епизод на Минимарт подкаст. Много ми е приятно да представя Ники Симеонов, нашия директор продажби. Добре дошъл, Ники. Добре заварвам, Драгия. Здрасти. Здрасти. Така че очертава се, както винаги, интересен разговор и може би едно от най-трудните, така и най-предизвикателните задачи е оперативната дейност в нашата верига магазини. Няколко думи за теб да ни разкажеш сега. Как се стигна до толкова отговорна позиция директор продажби в Минимарт? Да разкажеш как си тръгнал, какво си правил? Да, общо взето мога да започна малко от по-отдалече, още от студентските ми години, така да се каже. Докато бях студент, трябваше да работя, общо взето. Добре. И така започнах в една компания, в МОЛ работих, Сердика център, още си го спомням като днес. Добре. В интерес на истина там изкарах около 3 години. Добре. И пак в ритейла. Добре. Фешън ритейла с дрехите. Добре. Общо взето. И там започнах като складов работник. Всъщност. И там в склада за мен беше много интересно, тъй като там работихме с една софтуер програма. Общо взето. Да. И още оттам, ми стана супер интересно. Как се развива бизнеса, какво се случва и така нататък. Като с времето там смених няколко позиции в тази фирма, като минах през почти всичко. Общо взето и касиер, и продавач, консултант и накрая всъщност там за първ път първата ми мениджърска позиция беше там. Добре. И то съвпадна с откриването на нов магазин. Тоест компанията се разрастваше и в момента, в който откриваха нова локация, ми предложиха да ме преместят там. Добре. И там бях департмент менеджер. Началник отдел. Началник отдел с скромен екип, 3 човека. Голяма трудност ли беше да свикнеш от София, от моловете, големите молове, които са най-големите в България, да отидеш във Варна и те първа да се научиш там и чисто като география? Или кое беше трудното? Нека така да го научим. По принцип най-голямата трудност за мен лично беше самата промяна на позицията. Долу-горе и в Минимарт пътя е подобен, но за Минимарт малко по-напред. Но от това да управляваш процес или процеси, или да контролираш, от това да работиш с хора. Работата с хора, това да успяваш да менежираш, да имаш правилния начин на разговор, подход. Всичкото това нещо е много така различно, тъй като във Варна, когато се преместих, тогава аз поемам вече една разработена машина. Вътре с нещо установено, 19 души управители, които всеки си със своя характер. Свикнали са хората по един начин, аз идвам с моя начин на работа, с моето ноу-хау. И тази така промяна беше най-трудното. Тоест най-трудното е това, като преход. Тоест, когато си отговарял за доста аналитична част, всички инвентаризации в България на, да кажем, 100 магазина и изведнъж имаш отговорност обаче дисциплинарна и като то е лидершип задача, да отговаряш за 19, може би около 100 човека екип, подозирам. 19 управители. Над 125 мисля, че бяха. В максимум, супер. Тоест не толкова географското, смяната, това, че със семейството отивате във Варна, колкото чисто съществото на работа. Чисто съществото на работа и самото предизвикателство, наистина аз самия за себе си се опитах да видя, ще се справя с подобно нещо. И това нещо така ми даде, след като вече имах увереността, че умея и че се справям, това нещо беше като трамплин така за мен, този ми период общо взето. Тоест имаш това ноу-хау, което няколко години го изграждаш в магазин, всякакви детайли в магазина, от складова дейност до и касиер, обслужване, ръководене на малки вътре в един магазин, после аналитичното, националното инвентаризация и след това вече по-голяма задача оперативна с екип от над 100 човека. И това на ново място, изцяло в нова география. В горната част на България. Ясно. Добре, и сега и в един момент се появява Минимарт и нещо ново и как там? Преди Минимарт още един свич имах за друга международна компания, която така тъкмо навлизаше на пазара.
Да. И така получих възможността да се включа там. Да, а на каква позиция? Отново там бях регионален мениджър. Добре. Отново за източна България. Тоест пак Варна или Варна, Добрич. Да. Си интерес, истината беше малко по-разтеглено, тъй като имах и магазини в Ямбол и Сливен. Които са източна България. Да, източна България, но стигах и до Габрово и Севлиево. Тоест, то беше много... Централна източна България. Така повече беше пътуването, като време отнемаше всъщност. А колко магазина вече там в пика отговаряше? Там в пика, те бяха още самото си начало, там отговарях в интерес на истината до 7 магазина бяха. Добре. Но самата стратегия тяхната и бизнес плана им беше по-различен. Добре, и как ти хрумна Минимарт в крайна сметка? И в един момент дойде идеята за Минимарт, съответно вече те си бяха минали, може би цялото нещо, което разказвам, се развива в порядъка на 6-7 години. Окей, добре. Да, така вече контакти, хора. И в интерес на истината си чухме с теб. Нали, самата идея, когато си говорихме, на мен ми се стори нещо ново, не съм го виждал. Нали, но пък вече бях видял, че такива нови проекти, които те първа, нали, предстои да се развиват, нали, ние се развихме доста добре, нали, те дават възможност по-скоро да покажеш така, нали, и себе си. По-скоро... За научаване, то е полезно. За научаване, и повече свобода на действие. Това исках да кажа. Тъй като ако до момента съм работил в международни компании, където те идват със своето така ноу-хау и т.е. ти казват, нали, готова рецепта за действие. Готова рецепта, това се прави така. Това е рецепта, изпълнявайте. Да, изпълнявай. Трябва само да те научим да действаш. Нали, това, което ме грабна конкретно в Минимарт беше, аз си казах, тук ще имам възможността нали, от мен да произлязат процесите, аз това нещо да го изграждам в областта, в която нали, съответно бях и съм. И съответно за мен това беше така тригъра. Окей. Като ти започна като менеджер ревизии. Да, точно така. Това беше първата задача и ти имаш и тази задача директор ревизии да изградиш и сигурност. И нали security, и сигурност. Точно така и изначално ти кога почна? Имахме ли вече магазин отворен? Нямахме. Все още нямахме магазин. В интерес на истината, в началото на март започна. Ние отворихме първия магазин на 23 март. Така че още нямаше магазини. И първата задача беше инвентаризациите в цялата им същност. Те първо да се изгради. Как ще ги правим, каква ще е методологията, как минава през системата и общо взето цялата тази дейност. А кога направихме първата инвентаризация, спомняш ли си? Ами в интерес на истината, първо правихме тестове, опити. Да, всичко в началото се тестваше, това беше много интересно. И така имаше около един месец, това ставаше през лятото. В който аз ходех в магазините и тествах постоянно. Отивам, броя, виждам какво се визуализира в системата. Отделна стокова група, колко е по системата наличност, колко е истинската наличност. Тестваме самата работа с системата, ако нещо не работи добре, комуникираме с IT, отдела и с другите колеги. И в един момент първата инвентаризация направихме в началото на септември. В интерес на истината. Първата същинска цялостна инвентаризация. Я направихме тогава. Нали, проиграхме процеса веднъж, след това го проиграхме втори, трети път. Изчистихме разни детайли, които имаше и в последствие машината се завъртя. И този процес така си стана, канализира се общо взето и тръгна. Като тогава дойде времето и да разширим екипа, тъй като в началото бях сам, в последствие се присъединиха двама колеги. И така вече напред тръгнахме. Като успоредно пък точно в този период, понеже динамиката, бързото развитие, много процеси се бяха струпали в различните отдели. И постепенно, не знам, не бих казал, че от само себе си, със сигурност не, но нали, аз поех отговорност и за няколко други процеса, които така не бяха точно в насоченост инвентаризация, по-скоро беше сигурност.
Да, там вече си говорихме за системи за сигурност, СОТ, видеонаблюдението, инкасо процеса в магазините, как се случва това цялото нещо, съответно тази отговорност беше при мен. И съответно там пък вече нещо също ново за мен. Беше повече как да преговаряш с различните доставчици. На услуги. Услугите. И то на национално ниво. И то на национално ниво. И това беше супер различно. Ако трябва да съм честен за мен. В началото така изпитвах някакви трудности, но постепенно така успях да надграда и мисля, че се получи доста добре. Т.е. това ти е било нещо, което е обогатяващо допълнително. Вече освен вътрешния поглед върху инвентаризация или оперативното, което си работил преди, сега това са добави като системи за сигурност, външни доставчици, на които трябва да разчитаме. И то са такива критични процеси, инкасото, примерно, или и самата сигурност. Супер. Супер, и сега отскоро вече си директор продажби. Колко време вече станаха? Вече 6 месеца. 6 месеца, половин 6 година. Стават половин година. Труден ли беше прехода от инвентаризация и сигурност към продажби? Прехода не беше лесен. Не беше лесен, така ще го кажа. Кое беше най-предизвикателното, ако мога така да споделя? Най-предизвикателното беше, че първо, то е тотална промяна върху работата ти, какво всъщност правиш. Ако в инвентаризациите и сигурността, там по-скоро съм отново управлявал процес и екип, но по-скоро съм бил фокусиран върху повече контролна функция, цифри, магазините да имат правилна наличност, съответно да сме ги оборудвали с видеокамери, инкасо процес и всичко. В момента, в който аз така смених позицията, тук вече виждаш другата гледна точка. Тук е работа с хора, основно. Главно. До голяма степен. Развитие. Развитие на екип. И това, което ми се случи на мен, че аз влязах в екип, който вече е изграден, така да се каже. И доста предизвикателно за мен беше така да се умея, хем да се впиша в екипа, който управлявам и в момента, хем и така да спечеля доверието им. Така, може да се израза. Добре, можеш ли да обясниш сега? Фокусираме се на продажби. Това е това е всичко, което се случва в магазините, така трябва да си го представим, продажби, операции, така се нарича винаги. Мащабно е и като всеки ден нещо различно. Сега да обясниш как е структуриран отдел продажби. Какви са функциите, колко има ли различни екипи, как сме структурирани, има ли някакъв географски принцип? Отдел продажби, сега ще разкажа малко повече. В интерес на истината най-големия отдел сме към момента, най-голям екип. Като структурата на отдела, общо взето имаме екип от регионални менеджери, които към момента са 16. И съответно имаме и 2 зонални менеджери. Общо взето структурата разделили сме страната на 2 части, западна и източна. Като във всяка една от зоните, така ги наричаме, имаме по един зонален менеджер. И съответно той пък има екип от регионални менеджери, които ръководят. Тук може би е важно да уточним, ако говорим за полева работа в магазините, филд, което се нарича типично, това са колегите регионални и зонални менеджери. И колегите в офиса, което е по-малко звено, те отговарят за цялостната подкрепяща функция. Точно така. Ако вземем един колега регионален менеджер или колежка регионален менеджер, той екипът е доста разнообразен. Да опишеш какви са типичните задачи и начина на работа на един регионален менеджер. Просто да стане ясно на всички. Като цяло регионалния менеджер с около 20 магазина и повече. По принцип самата позиция е много динамична. И те са изцяло филд, изцяло са на терен.
Тоест, те всеки ден са в магазините. Или в магазина, или пътуват между магазини. Или в магазина, или пътуват между магазините. Хубавата част при нас, като регионален менеджер, че има много магазини в един и същи град. Точно. И т.е. като имаш 20 обекта, обикновено те да сти в радиус 20 км, може би, даже голям радиус. Ако си отговарял между Севлиево и Силистра, нали, тук е по-скоро между едното кръстовище и другото кръстовище. Точно така. В Пловдив или в София. И в Пловдив или в София, да. Окей, това е по-лесното. Това е по-лесното. По-предизвикателното е, че са много партньорите, 20-на. Нали, в общия случай, и тяхната роля и функция, всъщност, освен това, което казах, че те ежедневно са в магазините, те трябва пряко да комуникират с партньорите и в много голяма степен те да са тяхната опора и да ги учат, да им обясняват различните процеси в компанията, тъй като те са много. В общия случай тяхната роля е да развиват партньорите. Така, ако мога да го обобща. Тоест, колкото по-добре обучени, колкото по-стабилни, научени партньори имаме, това реално и по-добре ще изглежда магазина, по-доволни ще бъдат клиентите, съответно оборота ще бъде по-висок, всички ще бъдат доволни. Тоест, така минава веригата. Добре, ако отидем сега едно ниво по-нагоре, зоналният менеджер, който отговаря за екип от регионални менеджери, там как да си го представим като задачи, приоритети? Зоналните менеджери, при тях съответно картинката е малко по-различна. Ако регионалният е изцяло фокусиран върху магазините и пряката работа с партньорите, то зоналният менеджер трябва да е много фокусиран върху работата си с регионалните менеджери. Тоест, ако на терен изкачат определени казуси, въпроси, проблеми, които регионалният менеджер не може да разреши, обикновено и в нашия случай, нали, пътя е зоналния менеджер. Общо взето, той така е като един ментор. Общо взето на регионалния. Но и точка за ескалация. Ако има нещо трудно за решаване. И в допълнение те имат, нали, освен чисто оперативна роля и една идея малко по-стратегическа, тъй като те отговарят за голям набор от магазини и екип като цяло. Нали, 120-130 магазина е сериозна отговорност. Така че те, освен в пряката работа и това да бъдат ментори на регионалните менеджери, те имат и стратегическа функция, комуникират с различните отдели, участват, нали, в вземането на решения, що се касае техните магазини и техния регион и така нататък. Така че общо взето те са по-хибридна функция, бих казал така. Тоест предполагам, част от задачите да преглеждат процесите, да оптимизират процеси, да създават нови процеси за работа също. И така. Добре. Сега това беше оперативното и организацията по магазините. Ако трябва да погледнеш с кои други отдели най-често работиш в централата, ти лично? С къде са най-често така допирни точки, дискусии? Общо взето, отдел продажби, сам по себе си ние работим с всички отдели. Просто няма място, където не възсяга, където да нямаме допирна точка. Общо взето. Но така мога да разкажа малко повече детайли, за да стане по-ясно. Ако тръгнем да разделяме, нали, нещата, тръгваме още от самото наемане на самите помещения, локациите. Там съответно, нали, колегите от технически отдел, когато изготвят самите лейаути на обектите, ние се включваме отдел продажби активно в съгласуването на тези лейаути. Това е като първа стъпка. Съответно, там влизаме в така колаборация заедно с колегите, както казах, от технически отдел, преопанинг, търговски отдел. Съответно, на следващата стъпка, нали, определяме какъв ще бъде асортимента. Пак са замесени същите отдели и хора. Тоест, първото е да видим кой е оптималният лейаут, как да разпределим стоковите групи и после да кажем и кои стокови групи са в даден магазин. Точно така. Тоест, това си идва с участие на функция продажби. Точно така.
След което това като го имаме на първа стъпка, нали, съответно вече имаме и подбор на партньори. Добре. Тук пък много пряко и в тясно сътрудничество работиме с колегите от човешки ресурси. Съответно имаме изграден процес. Той е общо взето двустепенен, така, ако мога да си изразя. Нали, на първа стъпка колегите от човешки ресурси правят подбор, на втора стъпка се включват и отдел продажби, регионалните менеджери, те също имат такава функция. Провеждане на интервюта. Тоест спазваме този принцип на 4 очи. Нали? Не може да от един човек да изхожда едно мнение и да каже, да не, това е нашия идеален партньор за магазина. Винаги имаме поне 2 мнения или повече мнения. Тоест и регионалният менеджер трябва да каже, срещнахме се, изговорихме го и аз също считам, че това е нашия партньор за този обект. Точно така. Точно така. Вече след като сме минали през тези стъпки, нали, идва и процеса на преопанинг. Тогава вече партньорът, нали, той е започнал съвместна работа с нас, назначили сме го, определили сме лейаут, всичко сме направили. Идва момент, в който идва магазинът да бъде, нали, нареден, подготвен за отваряне. Там работим с колегите от преопанинг и съответно на финала ние оперативно поемаме обекта, магазина, но това сътрудничеството. Това се случва в деня преди откриването или в деня на откриването? Как точно се случва този преход от в деня преди откриването общо взето, нали, си предаваме магазина, така образно казваме, между отделите, но разбира се, след като отвори магазина, там общата ни работа с другите отдели не приключва. Напротив, нали, продължава и то така доста задълбочено. Най-често с колегите от търговски отдел, що се касае до асортимент, supply chain, логистика, доставки на стока, липса на стока, вече там влизат и инвентаризациите, нали, другото и сигурност и така нататък. Да, и сигурност. Така че бих казал, ако мога да го обобщя, че работим съвместно с всички отдели на различни нива. Добре. Общо взето, според мен целта на всички е най-съща. Разбира се, да растем. Просто имаме различни приоритети. Всеки си реди приоритетите според функцията, която изпълнява. И може би това е така всичко се приплита в отдел продажби. Всичко се приплита при нас. И това може би е финната работа и най-предизвикателното да се умееме да намериме баланс между отделите, така че да свършим подобаващо работата. Като общата цел е повече клиенти и повече оборот. За всички. Точно така. Да засегнем тая тема, че ние работим по друг начин от типичната търговска верига с партньори, не с наши служители. Да разкажеш малко там какво значи това да си партньор на Минимарт, кое е трудното, кое е лесното, кой е идеалният партньор на Минимарт, ако трябва да обясниш. Работата с партньори е тотално различна от работа с управители. На първо място, тъй като нашия модел, партньорите, те приемат Минимарт не като типичната работа. По-скоро нашите партньори имат повече свобода. Те да определят как да работят, колко, с какви служители да работят. И общо взето за нас идеалният партньор, ако мога така да дам отговор, нали, на въпросът, идеалният партньор би следвало да бъде човек, който умее да приоритизира. И как да кажа? Може би съвкупност от неща са. Някакво да избориш. То вече имаме толкова много партньори и колеги. Много партньори. Нали, това, което, нали, при най-впечатление прави, когато ние казваме този партньор е добър. Нали, обикновено ние имаме 4 или 5 критерия, по които определяме дали е добър партньора. То е когато видим, че имаме добро обслужване, имаме високи обороти, добър оборот реализиран. Като влезеш в магазинът е чист, подреден, приветлив, общо взето, пълен със стока. И добрият партньор е партньор, който също и добре борави с системата и е добре организиран. Тоест това са едни 5-6 неща, ако мога така да ги формулирам, които са ключовите за нас и ние определяме един партньор като успешен, когато той ги усъвършенства от тези умения. И когато забележим такива хора, нали, те обикновено
получават възможност да управляват втори магазин, трети магазин и така нататък. Но формулата общо взето в 5-6 аспекта е това за добрия партньор. И те са видими, нали? Ако тръгнеш и видиш 5-6 магазина един след друг в един ден, тогава веднага интуитивно чувстваш, нали, тук наистина много добре се справя колегата или колежката, или това семейство, защото много често имаме семейства. На други места казваме, може би ние не сме ги научили още добре, не сме обяснили както трябва, нещо на нас ни куца организацията и като на личности и така нататък. Да, но по-скоро това, което ги привлича хората при нас е именно, че е по-динамично, по-освободено, получават различно отношение, не е типичното корпоративна среда, нали? По-скоро през регионалните менеджери, повече подкрепа, нали? И търсим сътрудничество. Търсим сътрудничество по-скоро. И коопериране. Колко е важен да има силен екип партньора? Защото не го споменахме тук в това уравнение, но... Изключително важно е партньора да има силен екип, тъй като партньорите и те са хора, дето се казва, не могат да са 24 часа в 24/7, както израза, въпреки че, нали, нашите магазини работят 15 часа. Не могат да са всеки ден в магазина и да са постоянно на разположение. Именно заради това те трябва да имат един силен екип зад себе си. Това, което, нали, наблюдаваме вече с толкова голяма мрежа магазини, че имаме партньори, които го работят типично семейно. Нали, те така бих казал, че, нали, вече ако влезем в детайл, може би те са по-успешните, тъй като си поделят работата. Общо взето помежду си. И тогава нуждата от по-скоро търсят човек, който да им помогне да си починат. Ако мога да кажа. Да замести някоя смяна, да покрие някоя дупка, да дойде да помогне за приемането на стока или нещо такова. Но в самата си същност те са хората, които управляват магазина. А пък другата част от партньорите, които са решили да го работят с служители, те пък добрите примери са такива партньори, които са развили екипа си и са ги направили достатъчно добри, за да могат да им дадат ролята на управител на магазина. Тоест имаме партньор. Повече отговорност. Повече отговорност. Имаме един управител на магазина, който работи с системата, с наличностите, приема стока, не е просто обслужване на клиенти. Общо взето. Добре, важно ли е да има предишен опит, ако говорим за партньори, нали, искат, ние видимо имаме доста желаещи да бъдат наши партньори, минават си през този процес на селекция. Сега тук е място да отбележа, че наистина е двустранен процес, т.е. както ние искаме някой да имаме колеги, които в магазините, с които ни е приятно да работим и наистина е такава позитивна среда и си партнираме добре. Важно ли е да са работили в магазини преди това или има... Честно казано, не е отрешаващо значение да са работили в магазини. Нали, аз през моята призма така съм си ги пречупил нещата, че ние в началото, когато правихме подбора в магазините, по-скоро често попадахме на хора, които имат опит в подобна среда. И т.е. те влизат в магазин на Минимарт и много бързо се ориентират какво да правят, как да го правят, следват процесите, адаптират се бързо. Адаптивни са, защото имат опит. Обаче дойде момента, в който тези хора на пазара не са безкрайно много. И дойде момента, в който ние започнахме така да подбираме партньори, които имат желание за работа. По-скоро, но не е задължително да са работили. Нали. Имаме всякакъв тип хора. Хора, които са били в чужбина, хора, които дълго време са занимавали с собствен бизнес, нещо съвсем различно от магазин на Минимарт. Нали, имаме хора, дори счетоводители, които са взели наш магазин. Нали, тези хора, за тях това е нещо абсолютно ново. И там формулата за успеха отново е ключа работата с регионалния менеджер. И обученията. Тъй като изначално, като видим, че този човек няма опит, но има желание, нали, ние си казваме, ние ще си го научиме този човек какво и как да прави, щом има желание, ще се научи и имаме така доста добри примери.
Да. Тоест, ако имаш желание да работиш в магазин, не те е страх да обслужваш клиенти. Точно така. По-скоро това те мотивира, че постоянно имаш нови хора пред теб и имаш тази настройка да обслужваш съседите в общия случай при нас. Тоест тогава се получават лесно нещата. Лесно се получават, пък и Минимарт си е, както няколко пъти казахме, нещо съвсем различно и хората го виждат като една възможност. Да. И когато започват да управляват наш магазин и видят резултати, нали, дори се чувстват супер мотивирани и доволни от свършената работа. Има един такъв неизменен въпрос за AI. Сега, полезно ли е според тебе? Страшно ли е? Нали? Може ли как е тази технология? Според мен е полезно. Лично аз използвам AI доста често. Доста често. Да не казвам на ежедневна база, но поне един път седмица със сигурност. Тоест, кое е атрактивното там? Атрактивното там е по-скоро, че ако преди искаш да намериш нещо, дори ако става въпрос за един ресърч, търсиш в Google, да кажем, и гледаш различни страници, отваряш, връщаш се назад. В момента буквално с AI може да му зададеш един въпрос и той ти вади готовите отговори. Ясно. Тоест на първо място пести време. Тоест ако имаш нужда да оптимизираш седмицата си, графика ти, не ти стига времето, нали, нещо много бързо можеш да го направиш с изкуствения интелект. Разбира се, колкото повече работиш с него, тъй като аз, както казах, се опитвам и го правя, нали, ти намираш и начина, защото по някой път може да ти даде тотално мислидинг, някаква грешна информация. Почваш да сортираш кое е окей, кое не е окей. Сортираш. Така че аз мисля, че е доста полезно и това ще е една неизменна част от напред във времето. Със сигурност ще се използва все повече и повече. Не само за ресърч на данни, може да се използва и на доста по-адванс ниво. По-напреднало ниво. Тоест, ползвайки го, виждаш кое работи, кое не работи, ставаш по-добър, съответно почваш да го ползваш повече и такъв смисъл, Как намираш време за почивка, нали? Как се разтоварваш? Да споделиш на колегите. Общо взето бих казал, че след вече така 6 месеца на тази позиция, вече се умявам да намеря баланса. И да си почивам, особено уикендите гледам да избягам. Не съм в София обикновено. Обикновено някъде в планината, на тихо и спокойно, и прекарвам повече време с семейството си. И в допълнение така обичам да спортувам. Повече тичане, крос. Което така ме разтоварва, бих казал. И това съм го намерил, дори се стрема и през седмицата да намеря време след работа, особено след някой по-така динамичен екстремен ден, когато наистина психически си се натоварил повече. Забелязвам, че когато отида на фитнес пътеката и избягаш едни 5 км, някакси се освобождаваш от напрежението. Можеш да изключиш. И отделно на това, в свободното си време, фен съм на Формула 1. И съм много запален по тези гран при състезания. Кой отбор? В момента съм фен на Ферари. На Ферари, Аз изобщо не ги следя, така че не знам следя ги, даже с колеги тук имаме общи интереси. От работата говорим си, кой къде е ходил. Все още не съм бил на Гран При в интерес на истината. Това ми е една от мечтите, така да се каже, и ще го направя, разбира се. То къде е най-удобно? Къде да се отиде да се гледа? Къде пасва най-добре? По принцип, тук в Европа, нали, за нас е най-удобно. Унгария, нали, като по-близко. Hungaroring. Или пък в Италия. Монца. Сега има това е класика, в Испания, в Барселона. Има в цяла Европа общо взето, но може би най-добрите дестинации за нас са по-близките и по-удобните. Така да се каже. Добре. Тоест тичане, семейство на първо място, планината, тичане и Формула 1. Когато... нещо такова. Това е като голям фен. Супер. Добре. Мисля, че много интересен разговор се получи. Благодаря много, нали, че прие поканата. И аз благодаря за възможността да поговорим. До нови срещи.